BTV представя... Би, човек, какво става? Що не ми лайкнете снимката? О, я! Една минута до ефир. Тази вечер в шоуто две изключителни актриси. Весела Бабинова и Луиза Григорова. Добре дошли в шоуто, скъпи зрители! Публиката, как е тази вечер? Абсолютно даймо е ситуацията. Благодаря ви, че сте тука. Днес е нашия интернет четвъртък, но на мен, да ви кажа, малко ми е петъчно. Българското в мен отказва да работи в петък, а гръцкото ме кара всеки ден да го чувствам като петък. Въобще не ми се работи. Причината обаче е друга. Откакто правителството обяви, че утре вечер всички молове трябва да затворят, живеем в един непрекъснат черен петък на трескаво, паникьосано пазаруване от типа тия позлатени ароматни свещи с вкус на пъпеш. Може и да не ми трябват, ама кой знае кога ще мога да ги купя отново. И това постоянно го правим. И купуваме струпванията на хора, купуването на излишни неща и хаосът изглеждат неизбежни. И си мисля, само ако имаше някакъв вариант да си купиш нещо, без да се редиш в магазина и да ти го докарат до вратата. Да имаше нещо такова, не мога да се сетя. Какво да направя? Някои, които обаче явно са се сетили, са американците. Те утре официално ще отбележат своя черен петък. Очаква се приходите от интернет търговията да бъдат главозамайващи. Говори се за суми, равностойни на 2-3 км магистрала в България. Представяте ли си за какво става въпрос? Това са сериозни пари. Но и онлайн пазаруването не е без ядове. Там напоследък в щатите си имат сериозни проблеми с куриерските кражби на силно желаните стоки. Например, поръчваш си игрова конзола, отваряш и в кашона вътре има тиган. Тъпо е, поръчваш плюшено бебе Йода, вътре няма Йода, имаш и шенци с Йод. Поръчваш си плакат на Преслава, идва плакат на Галена. И то не за друго, ами защото американците не могат да видят разликата. Но да си правят сметката. Ние сме балканци, нас няма кой да ни излъже с тия онлайн простотии, защото тук просто класическото пазаруване на сърце ни е. И не вярваме на интернет. Освен когато не става въпрос за ваксини с чипове. Нали, тогава вече вярваме. Око да види, ръка да пипне, нос да подуши, ако може. Да се направи пазар лъкаве. Това е най-важното нещо. И до някъде разбирам желанието да купиш коледни подаръци за близките си. Най-вероятно това носи едно чувство на нормалност, от което имаме нужда в момента. Вярваш, че по Коледа всичко ще бъде наред. Но на мен много
Ми хареса една фраза на доцент Кунчев от понеделник. Припомнете си и вие. Най-добрите приятели в момента са ни тези, с които не се срещаме. Не правете огромни събирания. Този човек ни даде най-добрия отговор на въпроса. Брат, искаш ли да се видим тези дни? Не мога, брат, прекалено си ми близък. Излиза, че каквото и да купиш на някого, подариш ли му го, иначе не го чувстваш близък. Затова, именно заради това, скъпи зрители, националите ни по футбол не ни подаряват победа, защото ни чувстват близки. И премиерът не подари оставка на протестиращите, защото ги чувства близки. И аз не раздавам телевизори, защото съм грък. Ако държите да подарите нещо на приятел, но да си останете близки, кажете му сега веднага да пуска BTV, защото тази вечер в шоуто при мен идват красивите млади майки, актрисите Луиза Григорова и Весела Бабинова. Започваме на ОЙ! С карта или в брой? Новините. Вчера стана ясно, че Велико народно събрание няма да има. През лятото Борисов обяви, че ако има, ще подаде оставка. Вижте какво обеща той през август. В момента, в който Народното събрание вземе решение да се произведат избори за Велико народно събрание, съгласно член 160 на Конституцията, аз ще се оттегля от поста на министър-председател в същия ден. Това е положението. Това е положението. Народът е казал, джипката веднъж спира, отлетили, ходи я гони по новите безкрайни магистрали. Уви! Депутатите за пореден път останаха глухи за мъдростта на суверена, въпреки предупрежденията дори на Деси Атанасова, вижте. Ето днес настъпи този момент, когато можете да получите оставката на Борисов, можете да получите оставката на правителството. А дали забелязахте как говори? Абсолютно никой не я слуша. Но моментът отмина. Моментът отмина. Няма да има оставка, а оставане. Няма да има нова конституция, а старо правителство. Но мен, айте ли мен, това ме прави щастлив, защото с този първи момент имам източник на смешки. Постоянен извор на смешки. И първото доказателство ви го давам веднага. С друга голяма драма в Народното събрание се случи. Гледайте за какво говоря. Господин Шопов, ако обичате, поставете си маска или напуснете залата. Моля седящите пред него на по-малко от 2 метра да се изместят, тъй като господин Шопов е потенциален риск от зараза с коронавирус. И вместо да му помогнат на човека, те по-късно дори се обадиха на РЗИ, дами и господа. Шопов просто не може да си сложи маската. Не, че не иска. Спомнете си. Кво да прави? И да викнат някой специалист да помогне на Павел Шопов да си сложи маската. Това нищо няма да промени. Най-много да се получи нещо такова. Да, сладурчета. Важна новина! В американския щат Юта открили нещо наистина, наистина странно. Според информацията, този монолит е висок колкото 2 мъже и очевидно е направен от някаква стомана. Не се знае кой и кога го е поставил там. Вижте, аз съм на мнение, че това е нещо наистина много странно. В случая странното не е видът на монолита, а фактът, че това е... единствения паметник в света, на който не пише Пешо беше тук. Или Бубето 2002. Или директно трибуквената абревиатура, която означава Аз съм българче в чужбина. Много хора вече са на мнение, че това е някаква извънземна технология. Според мен обаче не е така. Моето предположение е, че монолитът в Юта е част от арт-инсталацията Един човек в центъра на София. А коя точно част? Ще разберете утре в нашия секси петък. Време
време за гости. Дами и господа, в студиото сега ще влязат две талантливи актриси. Сигурен съм, че ги познавате много добре. Съвсем скоро те станаха майки и освен това родиха децата си в един и същи ден. Тази история се заслужава да се разкаже сега в нашото студио. Бурни аплодисменти за прекрасните Луиза Григорова и Весела Бабинова! Здравейте, момичета! Здрасти! Изглеждате страхотно. Благодарим. Много се радвам да ви видя. Как се чувствате? Супер. Различно ли ви е? Вълнуващо ли ви е сега да бъдете мами? Мами? Не сте ли мами? Беге мами. Беге мами? Не още. Все още не. Все още не. Международни мами сме. Да. Това е. Фамилията е такава вече. Добре се чувствам. Аз честно казвам, даже днес поделих с... моя приятелка, че ми е много странно все още да се наричам, че съм майка. Или до сега не съм казвала изречението дъщеря ми. Не си го казвала? Не. А вие в момента имате ли го това груповото казване? Ние се накахме, ние не се наспахме. Не. Не, аз го нямам. Ми не. Още тя, той всъщност. С него си говоря малко в множествено число. Като какво сме си само двамата. Хайде сега да сменим памперса с едно и той. И първо ти сменяш твоя, а после на неговия. Да. Общо взето. На 27 септември родихте и двете в една и съща болница. Да. Ти в 11 си отишла там. Вечерта, предишния ден. И малко след това се появяваш и ти. В два, да. И как се наговорихте? Как става това? 27 септември, сякаш света има нужда от още деви. Така се случва. Нашите термини бяха нейния на 26-ти, моя на 28-ми. Да. Срещнахте по средата. Ти се обади ли, че отиваш на там? Мамо, здрасти, да знаеш, че заедно. Обади ми се, да. То кажи ти, всъщност ти се обади на... Аз се обадих на лекарката ни, доктор Лекова, и казах, че имам контракции и мисля да ходя към болницата. И тя ми каза, а, супер, твоята приятелка вече те чака там. Ха. Моля. И тя ми казва, да, Весела е там и те чака. Ама и аз казвам, ама ме чака? Не, и тя ще ражда. И аз вече така се отпуснах назад и викам, край, това не е възможно. Веднага и се обадих на Весела. И от тук нататък поеми ти. Да, беше аз, защото вече ми беше много притеснено и като видях, че ми звъни, викам, о, супер, добре, слава Богу, защото ми беше наистина, нали, сам си в някаква друга стая, имаше една непозната жена. Чувстваш се такова, доста си уязвим в този момент. И като видях, че ми звъни в 2 часа, предположих, че е за това, нали, не да ме пита как съм. И много се зарадвах. А нещо? Сме заедно. Липсва ли ви сега излизанията, събиранията, купоните? Има ли го това? Аз да, питам, за да... то нали, е пандемия, така че се... Нищо не изпускаме реално. Да. А теб нещо липсва ли ти? Да съм родител, не мога да кажа, че ми липсва все още, но на мен ми липсва. Ми липсва ми, разбира се. Искам да хода, да излизам, да правя купони. А, чакай, по линия, той е бебенце. Ние имаме подарък за теб. Так. Да. Да, носим нещо много специално. Какво е то? Аз обичам да се изненадвам. Да, ами ние всъщност с Весела решихме да ти подарим все пак нещо специално. Да. И затова ти носим тук един коктейл. Всъщност това е не. Българско натурално мляко, откъде? Което е страхотно... Това е мляко от... Не. От... Да. Как ема то всяко мляко от... И не си да всяко мляко е от... Всяко мляко от... Не, мляко, вярно, има кондензирано мляко. И ти кондензирано мляко ли? Сипвай! Ми не знам какво пия. Не, това е мляко. Не, това не е чисто мляко. Заповядай това да си пинеш. Пробай и ще кажеш, не знам. Ами аз доста отдавна беше, когато пих мляко от... Ти вече го казвам. 2 месеца от някъде. Давай. Не се услуша. Харесва ли? Харесва ми. Нали? Има защо. Има защо. От коя е? От двете. Екс! На екс? Екс! Так. Нико, официално вече си ни дете. Прегощаш ли? Ако ви кажа, че съм имал извратени сънища точно за това, по никакъв начин няма да излъжа.
Но това е една... Виж как изведнъж стана секси петък, наистина. Нали? По един много извратен начин... Беше ни яд, че сме в четвъртък, пък то... Ще дойдете, значи, понеже го правим много брутални секси петъци, следващия секси петък, вие двете с децата. Добре. И ще стане топ. Ама допи го. Да го допия? Да. Накрая да няма пръстен сега. Долу, да ме чака. Толкова сладникави. Не е лошо. Верно ли това е вкуса на млякото от фато? Не, разбира се. А, карма, бе. Верно, това беше думата, бе. Чай, чай, докато се се. Майко! Шегуваме се, бе. Няма такова нещо. Това не е карма. Ли? Айде ще пробвам после. Ще видим. Ще разберем. За какво става? Преди предаването ви дадох домашно. Вие си го изпълнихте много добре. Днеска е нашия интернет четвъртък. И ви дадох задачата да се превърнете в влогърки. Да запишете вашия живот в момента като майки, като семейни хора. Луиза изпълни задачата си много добре. Весела. Изпълни една съвсем различна задача. Но имаме готов продукт, което е страхотно. И сега мисля да го покажем и на нашите зрители какво сте свършили вие. Затова ще използвам моят много верен помощник за днеска. Дасеро от Samsung. Телевизора, който... Между другото, серо на корейски означава вертикален, защото може да се върти така. Сега. Завърти се, маняк. Да, чакай. Ето го, ето го. Кво ядеш? Видно нещо гадно. А, ето кексче вече. Какво ям всъщност? Обаче има режисура при тебе. Вижда се. Как се казва котото? Ан Проспер Дюлне. Съжалих, че попитах. Днеска лекарката ми каза да го целувам по-малко по пузите, защото съм му направила пъпчици от много целуване. Ми то целувките са много важни. Значи най-важното нещо за едно бебе трябва да бъде обичано. Всеки трябва да бъде обичан, бебетата най-вече. Плюс това са много сладки бебетата. Ето тук бам! А, не, още не е бам. Е, много добре се справил, аз направо... Цак! Оп! Добре. Ние моите после, защо ще ги показваш въобще? Как, твоите защо да ги показвам? Ми то няма смисъл след тук този филм. Ма, да не те хване срам случайно. Ма няма, ще изчакаме, малко сега ще поруши и коментираме. Я гледай как се върти, бе, това е велико да развиш. Шляц! Ти така наистина ли тренираш с Бран? Спортуваш ли така? Не, нали? Правите се. Прави се. Защото аз така тренирам с котката, обаче тренирам много кратко, защото на третото клякане тя вече започва да ме дере. И е ама не, защото, нали, идеята беше видео като инфлуенсър и показваш всичко, което не правиш всъщност. Ти ще видиш какъв инфлуенсър е весела. Ще видиш аз какъв весела. Един страшен инфлуенсър. Добре, какво е най-различното от това, което, да кажем, не тренираш с бебето, закусваш полезни работи, не кексчета, това със сигурност. Бюти рутина си го правиш, може би не с краставички, може би с кисели краставички. Каквото има вкъщи. Вижте, за бюти и рутина нямам много време напоследък с бебето. Ама... Любовта е бюти и рутин. Любовта е това, което ни прави красиви. Нали така весела? Да. Казваш го не вярвайки. Правилно разсъждаваш, да. Точно така. Точно така е. Така е, да. Добре. Аз нямам търпение да гледам отново видеята на Весела. Нямам търпение да ви ги покажа и на ваш, скъпи зрители, но ще направим една изключително кратка рекламна пауза. И след това ще видите Весела Бабинова какво прави вкъщи и каква прекрасна майка. Тя, връщаме се веднага.